Господин Виденов, седим на паметника на Георга Пинджурова, Трънския Славей. Вие също сте голям музикант, повече от 40 години на музикалната сцена. Знам и че сте били приятели с вече покойната мама Гуга. Разкажете ни малко повече за вашето приятелство. Кога се заформи, как се заформи с Георга Пинджурова? Малко хора знаят, приятелю, защо всички казват мама Гуга. Аз ще ви кажа ние народните певци как се отнасяхме. Сега, по наше време уважително се отнасяхме, например, към Кака Радка Кушлева, Леля Мита Стойчева, Леля Атанаска Тодорова и мама Гуга, майката на всички народни певци, приятели от тогава. И когато Валя, като млада певица в зала България, тогава всички концерти там са се правили, излиза да пее Валя и аз я питам, викам: Валя, ами ти не се притесняваш? Викам: от кого се притесняваш? От публиката ли? И тя вика: не е страх от публиката, страх ме от тия зад мене. А мама Гуга там, Атанаска Тодорова, Костадин Гугов, наши приятели. И излизам, вика, аз да пея по млада певица, красива, най-красивата народна певица, да го запомниш това, приятели. Аз живях 46 години с нея. Излизам, вика, аз на сцената, пея, публиката ме аплодира, бис, не знам какво, връщам се обратно и мама Гуга ме прегърна, а път от един край тук, тя от Габрешев си Валя. Прегърна ми и вика: мамина златна, как хубаво пееш, как хубаво те посреща публиката. И така се отнасяше с младите певци и певици. Викаше мамина златна на новите певици. И оттам при нас, народните певци, се носи името и остана мама Гуга. За другите не знам откъде идва и как, но при нас така беше, приятел. А имате ли някакъв скъп спомен с нея, освен запознанството и някоя интересна случка с Георга Пинджурова? Аз нямам интересни случки с нея, докато пеех 67 година, беше преди да влеза в казармата, в Двореца на културата в Перник пеех тогава. И беха я поканили на концерти и оттам се запознахме, но това ни беше запознанството. Тя на концерт, аз на концерт и на два концерта сме били. Тоест не сте имали много време да комуникирате по-приятелски, просто на концерти сте се засичали? Не, има много по-интересни неща, приятели, които нито един биограф не ги знае. Елементарни неща не ги знае. Ама има ли време да ви разкажа сега тук? Някоя кратка история, кратка. Кратка, няма кратка. Всичко е дълго и хубаво. Това трябва много време да седнем, за да ви говоря. Мислите ли да ги опишете в някоя книга? Вие вече имате опит с издаването на книги. Сега аз дописвам книгата "Обич и песен", дописвам и сега ще допиша неща, които съм пропуснал за мама Гуга, много интересни неща. Тоест да ги очаква читателската аудитория на книга, тези неща, които са си истински, неподправени. Нищо не подправени. Сега гледам тук, приятелю, явяват се, говорят за Георга Пинджурова. Говорят, ама те преписват от Фейсбук, от не знам. Аз не съм преписвал от никъде. Аз я познавах лично, приятелю. А Валя, моята съпруга Валентина Деспотова, преди малко ти казах откъде идва името и мама Гуга. Оттам идва името. Господин Виденов, вие сте от Брежнишкото село Кошарево, там сте роден. Разкажете ни какви са чувствата ви към Кошарево? Какви са вашите чувства лични? Какви ли са? Сега ще ви кажа, приятелю, връзката на Кошарево с Трън, което е най-интересното нещо. През турско време, нашето село, в което аз съм роден, Кошарево, то е било Трънска околия, там по империята, не знам казали, как се е казвало, и аз не знам, не мога сега да си спомня, но оттам, приятели, още идва
прословутата приказка за така наречения Косаревски свидетел. В Трън е било съдилището. От тук тръгва всичко за Косаревския свидетел. Ето, аз съм жив Косаревски свидетел, приятел. И имате една много хубава песен за Кошарева. Може ли един куплет от песента? Ще изпея. Кой куплет? Най-важният, заради която аз ще я пея сега на сцената. Ама в Кошарево са направили музей на маските. Това, приятелю, е единствения в държавата музей. Няма друга, не съм чул музей на маските да има. И аз съм изпял песен за празника Сирова се казва. Не Сурова, а Сирова. Така е по наш диалект, по граудски диалект. Сирова е празник на селото, с лици и звонци изгония злото. Това е последния куплет. След малко ще изпея на сцената, приятели. Много благодаря, господин Виденов. Пожеланието ви към нашата аудитория какво е? Пожеланието ми е браво на вас, трънчани, дето сте направили паметник на най-великата народна певица. Няма да се роди такава след 100 години. Мама Гуга. Ето.